Здравейте, приятели! Най-последно вече открих да не върви към камъните. Сега ще ви показвам. Момент само. От 2 години ги се мъча да го направя. Вижте сега. Вижте. Върху камъните слагам. Вижте сега къде вари. Вижте хубаво. Тук ще слагам сега. Да не кажете, че ръката се играе. Вижте само. Вижте, върху камъните слагам. Вижте. На средата слагам, вижте се. Ръката ми, вижте се. На средата слагам. Вижте, само един момент. Ще скарам едно вътре, едно нещо ще скарам вътре. И сега как ще въркам камъните пак. Един момент само да го скарам това нещо. Дето съм сложил вътре. Айде. Сега го скарах. Вижте сега, хора. Вижте сега как ще вари. Вижте. Виждате ли се? Вижте. Качини няма. Виж. Скарах едно нещо вътре. Вижте се. Вижте. Виждате ли? И сега върху задто слагам. Вижте на такова, че ръката да не се играе. Виж. Вижте. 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 На средата слагам. Сам съм и едната ръка им държа телефона. Вижте се. Абсолютно не се играе ръката. Виждате ли? Един момент ще се слагам. Вижте се. На средата. Виж къде отива, виж. Ще се слагам пак. Едно нощни, дето слагам вътре. Момент само. Момент. Вижте се. Най-накрая го открих. Да не върви на камъните. Виж. Върху камъните слагам, виж какво става. Чай ръката да я покажа, да не кажете, че го мърдам. Виждате ли? Чакай сега, вижте се. На средата ще слагам, обаче ръката трябва да се вижда. Виждате ли? Виж сега. Виждате сега. Дали ще играе, виж сега. Не се върти. Нали? Вижте се. Чакай. Опа. Чакай малко да го направя това. Вижте се. Виждате ли, хора? И че не се мърдам ръката, то така се вижда, че вижте се. Камъните абсолютно не. Не. Виж пак къде показва, виж. Вижте се. Виждате ли? Сега върху камъните. Аз ще ви направя едно видео вънка. Сега вънка вали. Като направя видеото вънка, тогава ще видите. То тук не става, защото съм вътре. Сега най-после го откорих. Супер е!
До сега не съм виждал колко съм купил от магазина, абсолютно, а нищо не ги било. Айде се видим пак, чао.